Аз самата за първи път идвам тук и съм безкрайно изненадана на хармонията и на емоцията, която блика от техните картини. Познавам Алекс отдавна. Виждала съм картините на Георги в парламента и искам да ви кажа, че човек, като застане пред която иде от тези картини, иска да я има. Това е една невероятна страст да притежаваш нещо така, както искаш да притежаваш един мъж или както искаш да притежаваш една жена. И може би това ги е събрало. Не само защото и двамата са лъвове. Тя е една огнена лъвица, той не по-малко страстен лъв. И това нещо се вижда в техните картини. Пастелите на Алекс има толкова женственост, и толкова емоция, и толкова обладание, че може би всяка жена, която обича и иска да бъде обичана и която така страстно жадува живота, иска да притежава тези картини. Аз ги имам, искам да ви кажа. И съм ги сложила до картините на Светлин Русев, което смятам, че за Алекс е нещо така много прекрасно. Те се съчетават невероятно. Картините на Жоро са такава умая, че който застане срещу неговите къщи, родовски, иска тези къщи да ги гледа, да стои срещу тях и да се отморява. И може би за вас е необичайно, че аз като политически журналист така приех тяхната покана да открия една изложба. Аз няма да ви говоря като изкуствовед, защото не съм изкуствовед. Но аз съм като всички вас, жадувам за такова изкуство. Аз искам това изкуство да го имам вкъщи, както ви го пожелавам и вие да го имате, за да може да си почивате, да се зареждате, да имате глътката любов, която на всички нас все още не ни достига. И наистина пожелавам на галерията, като си тръгнем от тук, тя да бъде опразнена. Това е най-хубавото нещо. Сигурна съм, че дори да не виждате надписите долу под картините, няма да ги сбъркате. Нито Алекс може да бъде сбъркан. Аз мисля, че няма такава толкова нежна и толкова женствена българска художничка днес като нея. И също и Георги не може да бъде сбъркан. Искам да ви кажа, че нещо, което така, аз се запознах с техния житейски и професионален път. За 5 години Алекс е направила 7 самостоятелни изложби. За 15 години Георги е направил 30 самостоятелни изложби. На нея до година и предстои изложба в Канада, на него му предстои в Щатите. Навсякъде, където те отиват, правят фурор. Навсякъде неговите изложби са изкупувани и картините са му изкупувани. За Алекс е същото. И аз съм щастлива да представя пред вас. Първо съм много щастлива за това, че има страшно много млади хора тук. Това значи, че изкуството не е умряло. Това значи, че България е жива и че във вас и във вашите очи ще има един нов живот в страната ни. Няма значение от бита, който ни смазва, който ни кара да бъдем лоши, да бъдем... Тук е добротата, тук е истинския живот. И е много хубаво, че сте тук. Харесвайте ми картините, купувайте ги, вдъхновявайте се от тях. Дори да нямате възможност да ги купите, вдъхновявайте се. И идвайте тук в тази галерия и просто стойте 10, 15, 20 минути. И съм сигурна, че като излезете от тази галерия, ще гледате света по друг начин. Желая успех! Много съм щастлива за това, че те са срещу нас и съм щастлива за това, че имате толкова много почитатели. Желая успех! Благодаря! Ами сега да си кажем на здраве с по една чаша вино. След тези прекрасни думи.